Здравейте! Добре дошли в днешния влог. Ще ви взема заедно с мен на пътуването ни до Гърция. Сега спряхме в Кърджали до Техномаркет и ще изчакаме малко да затвори. Сега спряхме в Кърджали, тук до Техномаркет. Ще идем до тоалетна и ще изчакаме Техномаркет да отвори, тъй като Велизар иска да си вземе зарядно. И след това продължаваме към Гърция. Надяваме се на границата да няма много опашка и да може да минем бързо. Отиваме в Афитос. Не съм сигурна къде е ударението, но е едно малко доста китно градче на втория ръкав на Халкидик. За първи път ще ходим толкова навътре към Гърция. То не е чак толкова навътре, но горе-долу. И доста хубави плажове гледах, че има там. Надявам се да е готино. Ще ви взема с нас и ще ви покажа на какви места ще ходим, какво ще правим. И да, настаняването ни в място, където ще отседнем чак към 3 часа, така че имаме време. В момента е 8:24. Техномаркет ще отвори към 9. Тъмън имаме време да хапнем, да им до туалетна. И да. Какво въздишаш? Ще се видим пак. Не, това ще го изрежа. Почти сме на границата. Спряхме тук на Инсъл преди това. И между другото, току-що сетих, че снимам без микрофон. Надявам се да се чува добре. В момента зареждаме колата. И закусвахме, между другото, в Кърджали, докато чакахме да отвори Техномаркет или Технополис. И закусвахме за само 3 евро. За 3 евро си взехме 2 закуски и едно кафе, което вероятно в Пловдив ще да ни излезе поне 6 евро. Това е просто фан факт, който ви споделям. Иначе сега си взех да пия ето такъв студен чай. Това лято супер много съм се заребила по такива студени чайове, които са в кенчета. И сега чакам Велизар да вземе и някакви други неща, освен че зарежда колата, гледа някакви май масла. Тъй като неговото се разля в багажника и последните 2 дни се опитваше да го изчисти. Не съвсем успешно, вероятно трябва да закара колата на автомивка, ама в момента няма време за това. Като цяло доста се вълнувам за тази почивка. Супер много време, може би 2 седмици прекарах в разглеждане на всички възможни градчета, които са на 3 ръкава на Халкидики. То реално единия ръкав е само за мъже, доколкото знам. Там ходят само мъже, тъй като е доста така църковен, набожен. Ми скочи ми думата от главата. Но разглеждах другите 2 ръкава. Реално този, на който ние ще отидем, областта е Касандра, а другата е Ситония. Аз много исках да идем на Ситония. Той по принцип е малко по-далеч, на час и половина от мястото, където ще бъдем ние. Там са вече наистина много красивите плажове, но и съответно беше по-скъпо и нямаше много избор на места за резервиране, тъй като аз запазих в последния момент. Мислих, че това е табелата. Ма не е. Щом навигацията те прекарва едва ли? Там има кола. Велизар отиде да донесат багажа с човека от хотела. През това време ще ви покажа как изглежда стаята ни. Тук що пристигнахме, доста време пътувахме, тъй като, както видяхте, имахме изчакване и в момента е 2:30. Сега обръщам да ви покажа стаята, защото е много сладка, много харесвам такъв стил, минималистичен, изчистен, много яко. Като се влезе, се вижда ето това. Тук вече си оставих чантата и телефона. Имаме гардеробче. Тук имаме чашки, кафе-машина. Тук долу вече видях има хладилник, който е скрит. И това е спалнята. Доста ме кефи дизайна и само погледнете какви интересни лампи. Като цяло исках да запазя място с тераса, обаче нямах. Затова прозорец. Имаме столче, телевизор, оставили са ни сушилник, климатика е пуснат, което е просто уникално. И гледката ни е към дворчето. Момчето също ми се стори мил. Ще му помогне да качи багажа, т.е. да го пренесе, тъй като ние сме на първия етаж. Като цяло добре изглежда. Забравих банята да ви покажа. Сега ще обърна. Имаме туалетната, душ кабина, obviously. И тук съм аз.
изглежда мивчицата. Като цяло доста готино. Оставили са ни резервна тоалетна хартия, чехлички. За първи път, между другото, съм в хотел, в който оставят и четки. Вероятно ще си починем малко. Ще се освежим. Аз поне със сигурност мисля, че искам да си взема някакво душче и след това ще отидем на плаж. Аз вече съм и доста гладна, тъй като не съм яла нищо от сутринта. Мястото, което запазих, се казва, мисля, че Магейрас, нещо подобно. И сме точно на центъра на главната улица. Буквално излизаш от хотела и излизаш на централната улица. После ще ви снимам и това много сладко малко градче. За момента много ми харесва. Там снимам. Там снимам. Снимаш? Да. Искам да снимам това колко е сладко. Не знам на къде сме. Ей, на там е центъра. Чакай ме! Вау! Щом ти снимаш събитие, обаче колко е чиста водата. Това е като някаква палатка. Аз ще мина отдолу. Леко да не се спънеш. Да се включа с малко реалити чек. Дойдохме преди половин час и аз вече се напрегнах. Пробвахме се да седнем на един бич бар, и тук малко по-настрани. И ни казаха, в момента е 5 часа и ни казаха, че трябва да платим 30 евро, за да седнем и в 6 часа затварят. Като аз съм супер гладна, защото не съм яла нищо от сутринта. Буквално имаше някакви солети бисквити в колата и това ми е. А едно нещо за мен е, че аз като гладна мега много се изнервям. Сега седнахме тук на свободната зона, понеже не ми се върви повече и се изнервих. И Велизар отиде до това същото барче да се пробва да ми вземе храна за тук, все едно за вкъщи, защото аз няма да платя 30 евро, за да седя 1 час и то 30 евро на човек. Това си говорихме с Велизар, ако беше сутринта, окей, да платим 30 евро и да седнем, но за 1 час да платим 30 евро само за да седнем и отдем да платим вероятно още толкова за храна. Това са малко доста пари просто на вятъра, така че сега седнахме и тук така, на свободната зоничка, до едни скалички. Ето го моренцето. Като цяло е супер, просто само да не умирах от глад, но едно нещо за мен, аз просто винаги ще намеря кусури. Където и да съм, просто ще мрънкам. Това ми е заложено. Ти пробва ли го? Много добро, а? Да. Не, по-добро ме така и
как е. Между другото, тази шапка майче е малко на главата, ама добре. Бяхме си взели ето този надуваем пояс от Jumbo и е с мрежичка и сега Велизар го надува. Мисля, че ще успее да го надуе и да плуваме малко с него. Сетих се да си включа микрофона. Иначе като впечатление водата е супер чиста. Има доста хора тук на този плаж и платихме 40 евро само за да седнем, което е доста стабилна цена според мен. Утре ще пробваме вероятно на един друг плаж, където е само с консумация, но тук в околността, доколкото знам, повечето плажове трябва да платиш за да седнеш и оттам нататък започваш да правиш сметка. До сега не съм сядала така, повечето пъти сядам с консумация, т.е. например трябва да направя 20 евро консумация и мога да си избера, нали, шезлонг, на който да седна. Поне мястото си заслужава, макар че до тук слизахме по един супер стръмен склон. Не ви снимах, защото щях се претрепя, но после накачване, ако не е толкова топло, ще ви снимам. Водичката е кристално чиста, заслужава си поне от към тая гледна точка. И мога да кажа, че съм доволна. В интернет четох, че има места, на които таксата е 100 евро за да седнеш, така че 40 евро пак е, не бих казала приемливо. Поне аз не бих дала 40 евро просто за да седна на плажа. Днес по-рано точно това си говорихме и с Велизар, че до вечера, като се разхождаме, може да погледнем за чадъри, защото точно тук до нас, буквално на същия плаж, хората са си разпънали чадъри на зоната, която не е за плащане. Така че може и така да направим. Ще видя още. Не съм сигурна, но като гледам цените на плажа са си доста скъпички. Бирата, която той си взе, е ето тази тяхната Митус. Беше 8 евро. Това, което е сода с грейпфрут, беше 7 евро. И сутринта пихме едно фрапе, което беше, даже май не е фрапе, то беше абсолютно отвратително, даже още не сме го допили и то беше... Капучино. Капучино, да. Велизар тук ми подсказва, че е капучино и то беше 7 или 8 евро беше. 7 евро, да. И беше ужасно. Така че, да. Хубавото е, че сутринта закусвахме, както видяхте, много обилно и за сега не сме гладни, защото иначе на този плаж ще оставим някой бъбрек. И както виждате, има доста деца, но да кажем, че поне от това аз не мога да се оплача. Все пак сме дошли на море, нормално е да има деца. Надоли го? Много е як. Много ме кефи. Иначе, ето това е плажчето. Тук не знам тези хора защо по този начин са си нафърлили на тази супер красива скаличка, си пекат чехлите, дрехите, сушат ги. Като цяло малко странни хора има тук. И ето насам плажчето. Пясъка е доста готин, светъл, бял и плажната ивица, както виждате, е много чиста. И дюшека ми вече е надут. Благодаря. Good morning. Аз си взех палачинки. Ти само една?
и комплимент бъркани яйчеца. А ще ли какво да си сложа нещо? Зависи от моя шоколад. Добро утро! Официално отмисля третия ни ден тук. Сега дойдохме на паркинга в колата и Велизар пусна малко климатика да седя аз на хладно, докато той изчаква човека, който пази тук охраняемия паркинг да ни отвори. Видяхте какво закусвахме. Тук закуската сервират на много интересно местенце в една градинка, която е на 2 минути от хотела и е свързана с магазина на собствениците. Супер интересно, много разчупено, много харесвам в гърците точно това. Казваше се... Чакай, сега ще видя. Ухана Waves Beach Bar. Да, току-що чухте, ще ходим на този Ухана Waves Beach Bar, където вчера четох, че е 20 евро на човек, за да седнеш, но това е консумация, което на нас повече ни устройва. Все още не сме си взели чадър, ние докато си вземем тя почивката ще свърши. Отзад си натварих това надуваемото шезлонгче и днес също е доста топъл ден. Надявам се този плаж, на който отиваме, да е хубав. Мерси. Jesus Christ. Намери ли човека? Или той е... той автоматично се дига? Имаш бариера? Няма бариера. Окей. Окей. Да. Отиваме натам и ще ви покажа плажа, като стигнем. Камерата е 1000. Your boyfriend, the boyfriend. Здравейте! Доста часове по-късно. Днес не съм се включвала да ви говоря, даже май не съм снимала почти нищо. В общи линии сутринта закусвахме. Не ви снимах закуската, тъй като беше сходна както предните дни. Те забелязах, че от време на време просто добавят някакви неща сутрин, палачинки, има някакво горе-долу разнообразие. След това ходихме на един друг плаж, който мисля, че ви снимах малко от него. Той се намира малко след Певкохори. Просто не харесахме особено плажовете, които са тук в околността и затова отидохме малко по-далеч, на около 40 на минути е тук от Афитос и беше просто уникален. Супер много ни хареса. Първото нещо, което ни хареса е, че между самата плажна ивица има супер много място. Вчера, както видяхте на плажа, не беше така, беше пълен гъчканак. Така че днес беше първото... нещо не мога да говоря. Така че първото нещо, което ни хареса супер много днес, беше това, че не бяхме наблъскани в хората и беше много комфортно за седене, не ти крещят разни хора и деца на главата. Чадърите бяха абсолютно безплатни и нямаше минимална консумация. За сравнение, първия ден платихме 40 евро само за да седнем, т.е. за 2 чадъра и шезлонг,
А вчера на мястото, където бяхме, трябваше да направим минимална консумация 20 евро на човек. Този път седнахме и нямаше абсолютно никаква консумация. Това на мен много ми хареса. Самия плаж беше чист, приятен. Беше на камъчета, но това не е чак толкова голям проблем. И най-готиното нещо е, че имаше голям воден парк вътре във водата. Днес, понеже пристигнахме по-късно, си взехме билет само за 1 час. Утре ще видим как ще направим, дали за 1 час или за цял ден, тъй като си е доста уморителен този воден парк. Той ми напомня на някакви такива игри, които пускат в игри на волята. Паднах не знам колко пъти по парзалките, тук-таме се насиних. В общи линии, да, Велизар се справяше много по-добре от мен. Сега сме в квартирата, почиваме си малко. Аз съм седнала тук, къпах се, оправях се. А пък той също е седнал и си прави нещо на лаптопа. Сега ще влиза и той да се къпи. Да се къпи. Иначе самия бич бар, на който бяхме днес, сега ще ви кажа как се казва. Аз и ще ви го изпиша вероятно на екрана. Казва се Varus Seaside Bar и на него има този латър парк, който само секунда и него ще видя как се казва. Аз какво направих едната сутрин, се събудих в 6:30 и не можах да заспя повече. Явно се бях наспала и сутринта влязах и си сейфах супер много локации, на които да идем, всякакви бич барове, плажове. Няма да може да ги обиколим всички, но просто аз така предпочитам да правя някакво проучване, да знам къде отивам, колко ще платя, дали паркинга е свободен, да знам каква ми е консумацията, дали плажа е чист и в общи линии прекарах едни стабилни час и половина-два да разучвам какво има наоколо. Иначе това място, където е самия Water Park, се казва Crazyland Water Park. Ето така. Днес и ние така се катерихме и мятахме по него. Беше доста забавно. Аз и преди съм ходила на такъв тип атракция, заслужава си парите. Преди съм ходила в град Ставрос, който е на 2 часа от тук и е по-близо до България. Там беше доста ефтино, там беше 10 евро за цял ден, докато тук беше 25 евро за цял ден, а 10 евро беше за 1 час, но за 1 час искам да ви кажа, че аз направо се потроших и супер много се уморих и след това спах даже на плажа, което аз по принцип не обичам да го правя и трудно заспивам на шумни места, където има много хора, но просто легнах, обядвах и се откърчих. Също така храната беше ефтина и беше хубава. Ядохме нещо като гирос, сандвич с сувлаки, пилешко, нещо подобно. Той беше 6,50. Напитките бяха около 6-7 евро, което беше доста приемливо, доста окей. Бирата не знам колко беше. 6 евро ли беше? 7,50. Да. Иначе, не знам дали може да видите, супер много изгоряхме и ни свърши слънцезащитата, защото Велизар си я маже като за световно. Направо се къпе в нея, имам една снимка, колко му е бяла главата. И вчера отиде да купи нова слънцезащита и взе ето този гел с алоe вера и пантенол, който честно казано ви го показвам, просто защото се оказа доста хубав и наистина успокоява кожата. Сега ще се намажа с него. Показах го. Аз го показах хубаво, аз го приближих. Тя камерата не е толкова... Да. И какво друго? Тръгна да казвам нещо, коти. Сега като се намажа и Велизар като се изкъпе, между другото, коти. Трябва да влезеш да се изкъпеш, че 8:20. Запазих резервация в 9. Сега като се прибирахме пеша, просто видях един ресторант, който май се казва Болка или нещо подобно. Доста интересно име. И е тук на 5-10 минути от нас пеша. То ние всъщност сме отседнали на центъра. Стори ми се доста приятен, уютен и имат градина. Така че в 9 часа имаме резервация там. Странното е, че ми казаха, когато правих резервацията, че трябва да направим 25 евро минимална консумация на човек. И това, което забелязахме с Велизар е, че може би този град е една идея по-тузарски. Имат изисквания, което ми е странно дори за ресторант да имаш изискване за минимална консумация. Не съм сигурна дали ще се върнем. Малко съм 50-50. Самия град е много хубав, старинен и е много приятно да се разхождаш в него. Но сега вече, като съм била тук, ми се струва малко по-скъпичък спрямо съседните дори. Защото, например, днес
Дори местенцата, които минахме като градчета, околните, ми се сториха доста по-народни, ефтини. Певкохори също така ми се стори готин. Но когато запазвах това място, нямаше останали почти никакви свободни други, които да са прилични, а не някакви пълни дупки. Така че гледаме да не мрънкаме. Не, аз мрънкам постоянно, защо се смееш? Добре, гледаме да сме позитивни, не да не мрънкаме. Мрънкаме, но позитивно. Кратък апдейт. Ще ви снимам после вечерята ни и ще ви кажа дали този ресторант ни е харесал. Изглежда се. Вкусна ли е? Много яка. Това е този Water Park, за който ви говорих вчера. И това е плажчето. Този път седнахме тук накрая да сме по-близо до него. И си паркирахме колата буквално ей тук отзад. Сега тук един човек закъса, но нашата кола е ей там. Така че е перфектно и паркинга е супер наблизо. Поръчахме си напитки и след малко вероятно ще ходим отново там. Днес май нищо не съм ви снимала. Добро утро от мен. Намираме се на същия плаж, който ходихме вчера тук след Певкохори. И сме отново на същия бич бар, на който седнахме вчера. Този път успяхме и смогнахме да дойдем по-рано. Станахме в 8, закусвахме. Закуската не вие снимах, тъй като беше както всеки друг ден. Нямам се да ме чувате, защото не съм си извадила микрофона. Днес е последния ни ден тук. Утре сутринта ще си ходим, така че ще му се насладим на максимум. Поръчахме си две ето такива фрапета. Моето е 5,50, на Велизар е 8, тъй като в него има топка сладолед. Аз си поръчах ето тази розова лимонада. Реално е pink grapefruit, нещо като sparkling water, something like that. С лече, тя е 6,50 и една бутилка вода, която е 1 евро. Удобното тук е, че се плаща с карта, така че просто в края на деня си плащате с карта и заслужава се. Това барче се заслужава от всичко, което видяхте до момента. Мисля, че това се заслужава много и много. Май забравих да ви кажа, че започнах да чета една книга. Тази година съм много зле с четенето. Буквално за цялата година имам 2 или 3 книги общо прочетени. Почнала съм да губя супер много фокус, когато чета. Изобщо не мога да се съсредоточа за повече от 10-15 минути. Обаче сега си бях наумила, че ще почна да чета. Не съм чела кой знае колко много. На книгата, която започнах, съм на... Сега ще ви кажа на 25%, като я чета последните 2 дни, което изобщо не е много, но малко успява по този начин да си почине съзнанието ми. Иначе книгата, която чета, е Невидимия живот на Ади Лару. Is the pink soda finished? I don't know. No, it's not empty. Yeah. Да ви говорих, че започнах тази книга и е много готина. Разказва се за едно момиче, което сключва сделка с дявола. Започнах, честно казано, книгата, защото името на момичето е подобно на моето и защото видях много готини ревюта за нея и хората казват, че е много смислена книга. Надявам се наистина да се окаже така. Че самата книга разказва за това, че тя сключва сделка с дявола и става един вид безсмъртна. Не може да се нарани, не може да се самоубие, раните й зарастват, но същевременно продължава да изпитва същите неща, болка, глад и така нататък като нормален човек. И в замяна на това, че може да живее колкото си иска, да обикаля света, да изслучват всякакви готини неща в общи линии, да е безсмъртна, дявола й взима възможността да я помнят. Например, в мига, в който тя напусне стаята, човека я забравя. По същия начин, да кажем, ако влезе в магазин и си пазарува, влезе в съблекалнята,
хората забравят, че тя е там. Съответно не може да си наеме жилище под наем. В общи линии всички хора я забравят в мига, в който спрат да я виждат, и тя също така не може да се представи с истинското си име. Трябва да си измисля постоянно други имена, прякори. Като цяло много интересна книга. Любопитно ми е на къде ще ме отведе. Днес ще гледам да почета малко повече. Наистина вече на около 20% ми стана супер интересна и започна да ми се чете, защото първоначално малко с мъка ми върви четенето и не мога да се съсредоточа. Но така като ми грабне вниманието книгата, успявам и сега ми се чете. Така че сега се почетем. Чай бе, колко е часа? 2:16. Да ти направя няколко снимки и тук. Няма ли да направиш някаква поза? С мускули? Тега ли? Ай, готово, влизай. Нахлувай като Посейдон. Водата е супер кристална. Окей. Аз си отивам. Отивам да оставя камерата и влизам и аз. За съжаление, мен няма кой да ме снима. Ама, какво да направим, поне снимах Велизар. Ехо! 9 часа е и току-що излязахме на центъра. Тя практически квартирата ни е на центъра. И сега ще минем малко по магазинчетата, за да вземем сувенири, понеже утре си тръгваме. И след това ще пробваме да седнем да ядем до морето, защото всичките други пъти хапвахме на други места и решихме за последната вечер да си оставим хапване до морето. Но първата работа са магнити.